Доста събития предвижда през месец ноември къщата музей Лайош Кошут. Кои са те и с какво стартираха? Тази година се навършват 165 години от идването на унгарските емигранти в Шумен и 65 години от основаването на къща музей Лайош Кошут. По тази причина ние решихме да направим няколко неща, които да предшестват пред мероприятието, което ще е на 21-и. На 17-и и 18-и прожектираме унгарски филми, придружени с изложба от стари унгарски филми, афиши, плакати, които са от фонда на историческия музей. Какви филми представихте на заинтригуваните от унгарската култура зрители в Шумен? Филмите са ни предоставени от Унгарския културен институт. Един от филмите е Вратата на Иштван Сабо. Иштван Сабо е много известен унгарски режисьор. Филм е от 2011 година. Другият Аглая от 2012 година. Това е впечатление, че подбирате съвременни заглавия, които са актуални в Унгария. По-съвремени, защото старите унгарски филми вече се губят смисъла. Тия два филма са с английски субтитри за английско говорящи, а следващите филми, които ще ви кажа, са с български субтитри. Единият филм е Площад Москва, който се хареса доста на хората, които посетиха вчера да гледат филмите. Къща Америка, Хамелион, Делта и Само секс и нищо друго. Това са филмите, които представяме през тия дни. От тук нататък какво предвижда къщата музей? Надали ще останете единствено на ниво филми като акцент да, в програмата? Да, в сряда и четвъртък къщата е отворена за посетители, дни на отворените врати. Гражданите на Шумен, училищата, гости на града могат безплатно да посетят музея и да се запознаят с новата експозиция, която ни е предоставена от Националния музей Будапешта. Интересна се оказва и датата 21 ноември. От 4 часа правите самото честване на двете годишни, 165 години от идването на унгарските емигранти в града и 65 години от основаването на къщата музей на името на Лайош Кошут. Какво ще се случи тогава? Ами ние акцентирахме на тази дата, защото на тази дата пристигат унгарските емигранти в нашия град и тя е организирана съвместно с Унгарското посолство, регионални исторически музей, къща музей Лайош Кошут, участие община Шумен, специално фонд култура към общината, които ни спонсорираха за направата на едни силиконови фигури на Лайош Кошут. И... Бехчет Данаджа, но интересно име е свързано там с изпълнението на тази задача. Той за втори път прави такива фигури. Първите бяха в къща музей Добри Войников, сега тия са при нас, те са три. Едната, както ви казах, е на Лайош Кошут, а другата е на Димитраки и Еленка Хаджи Паневе. Това са домакините на Лайош Кошут, когато той дошъл. Къщата, да, е собственика на къщата, който е бил. Самото тържество почва, както казахте, в 16 часа. Ще посрещнем гостите, както винаги, долу пред паметните плочи на къщата музей. Ще ги въведем в нея. След това ще ги запознаем с историята на емигрантите, създаването на музея. Очакваме много гости. Предстои откриване и на нова експозиция, която е направена в самата къща от колеги на Националния музей Будапешт. Много интересна, много съвременна експозиция. И възстановка на Крум Страшни. Жива картина на Крум Страшни и традиция. Придружени с трима музиканти от Шуменската държавна филхармония, които ще свирят полки, чардаши, мазурки, тъй като по това време за първи път шуменци почва да се събират от къща в къща, присъстват момичета на тези събирания и те се учат да танцуват полки, мазурки, чардаши, а също така и да слушат музика. Толкова години след пристигането на унгарските емигранти в Шумен, можем ли да си дадем пълна сметка какво всъщност те носят в културния и в политическия живот на страната ни преди освобождението и доколко пък пазим и доразвиваме тези традиции вече и в най-новото ни време? Ами разбира се, за емигрантите, когато пристигат тук след потушаването на революцията в Унгария от 1848-49 година, те са били около 1000 човека на брой, започват свой собствен живот. Шумен е бил значителен за найчийски културно-просветен център по това време и това е дало тласък на занаятите. Унгарските емигранти са обработвали част от земята, издавали със свой ръкописен вестник, започват производството на бира. Това пиво от началото не се е харесало на шуменци и те са го произвеждали само за собствени нужди. Даже са си направили казанче специално, в което са си варяли бира. Започват производството на бира, спирт, колбаси. Някои от емигрантите били шивачи, които показват много модерно облекло. Шуменци захвърлят вече по турите и обуват панталони, обувки с клечки, които са се правили така наречени. Едновременно с това обаче май преживява един бум революционната мисъл по то време, въпреки че не е толкова ясно експлицирана в Шумен, май все пак менталността се променя много и в тази насока. Да, разбира се, че е така. Издали са свой памфлет,
който са го разпространявали не само помежду си, но пред населението. Тогава знаем, че е било забранено свинското месо, но те са го въвели даже в тази къща, където е бил отседнал Лайош Кошут. На самата Асма е бил сложен един свински бут и когато е дошъл един от чуменските паши, е бил посрещнат гордо с това месо. Май има и картина да, точно за това събитие. Да. Легенди се носят за унгарските мигранти и така те са предавали от уста на уста. Съвременните шуменци пишат, че са били посрещнати много радушно и с голям интерес. През 1850 година унгарският емигрант Шафран събира 11 чуменски младежи, обучава ги на различни музикални инструменти и през 1851 година ги представя като един от първите оркестри, които са изпълнявали европейска музика. Преди това... Другата страна на монетата е пък израза шафрантия, свързан с същото. Да, да, тя шафрантия да идва по-точно от това, че жените са ходили на вечеринките и са слушали тая музика, защото оркестърът на Шафран е изпълнявал полки, мазурки, чардаши, откази от оперети. И именно за това е нарицателното име на жените, които са посещавали къщите по това време, тъй като те са и усъмвали, до сутринта са се занимавали. Искам само да ви кажа, че и друга инициатива имат унгарските емигранти, това е театралното представление. През 1851 година унгарците представят пиесата «Беглецът» на унгарският автор Сиглигети, което дава повод на учителя Цава Доброплодни да представи пиесата «Михалс», което слага началото и на първото театрално представление у нас. Доста цветна изглежда българо-унгарската комуникация. Тя продължава и в наши дни с всички формати, които организира и историческия музей, и къщата музей Лайош Кошут. Ами къщата музей има голяма традиция в това отношение. Тя се е превърнала в един културен център на българо-унгарските културни връзки, тъй като тя е основател на рецитаторския конкурс, който се прави в града на всяка четна година. Едновременно с това организира и посрещане на унгарски литературни автори, представяне на книгите. Да, представени на унгарски музиканти, както и фотоизложби. В момента в нашата зала има и на фотоизложба, която е много красива. Предоставени ни е също от Унгарският културен институт. Посетителите могат да я разглеждат при провеждането на честването на 21 ноември.